500 плюс балата в... Сега стана точно обратното. Павел Павлов заспа. Но е 2 на 0 за него и първа позиция за Павел Павлов. Отново 10-6-6-2. В днешното състезание заема Николай Савов. Очакваме вашите аплодисменти за Ники Савов. Драг таксито през днешния ден, защото вчера не успя да повози почти никой. Купа и шампанско за третата позиция на Николай Савов. На второ място, едната от двете РС шестици, Стоян Къртев. Може би дебют за Стоян в драг състезанията, купата и шампанското за втората позиция. Клас 3500 плюс победа и нови 25 точки за павката за шампионата. Сега ще получи купата и шампанското за първото си място. Ще отваряте ли шампански? Културно ще се държим на награждаването.